Над 100 са загиналите след атентата на летището в Кабул. Само няколко дни по-рано, на същото място, където десетки хора губят живота си, една българка като по чудо успява да спаси своя. Три опита за бягство насред удари, куршуми, заплахи, хаос и непосилно тежкия товар от раздялата с живота, който толкова дълго време си търсил. Живее живот като от картичка. Дубай, любов, приятели и висока позиция в сферата на образованието. Тогава получава покана да отида в Кабул като консултант в международно училище, но само за кратко. Тогава още всички ми смееха много и ми казваха, абе ти ще дойдеш тук за постоянно. Аз им казвах, да бе, вие сте луди. Аз живея в Дубай, представяш ли си да се преместа в Кабул, това няма да стане никога. Но става. Фалшивият блясък на мирствата постепенно угасва, за да запали пламъка на нещо много по-ярко. За мен винаги е било много важно концепцията за това, че образованието е право, а не привилегия. И може би това е нещо, с което най-много винаги съм искала да се боря. И това е една от основните причини да отида в Афганистан, където грамотността е 14%. Поема поста академичен директор на група училища в Кабул. Животът от картичката обаче остава. Просто щастието вече рисува други картини. Караш ме сега да си спомня неща, които са ми още много пресни и ми е много мъчно за тях. Когато се преместих там, бях в шок малко от цялата обстановка. Примерно факта, че тока спира непрекъснато. Има на ден, може би има ток около 8 часа и обикновено това е през нощта, на пресекулки, през нощта ставаш и почваш да переш и да гладиш в 3 часа през нощта. Неща, които никога не са ми се случвали. Живота ми там беше супер. Още първия ден, в който се нанесохме в този апартамент, при нас дойдоха съседските деца, които не говореха никакъв английски и започнаха да ни помагат да си отваряме кашоните и да ги подреждаме. Започнаха да ме учат на разни думички на дари, аз да ги уча на същите думи на английски. Много беше хубаво. Свиква навън да носи шал на главата, но не защото трябва, а от уважение към културата на другите. С годините все по-силно заобиква местните и когато разбира за настъпването на талибаните, отказва да повярва, че армията на страната ще се откаже така лесно. Нашите, казва тя, са над 300 хиляди, другите 4 пъти по-малко. В събота вечерта ние, както всеки ден, си стояхме в училище на една зелена поляна и ядяхме. Ядохме сладолет до 8 вечерта, смисъл до тъмно. И в неделя всичко се обърна с главата надолу. Аз отидох на работа, приключихме изпита на децата ужасно бързо. Почнахме да ги изнасяме от училище. Града целия се задръсти. Всичката армия и полиция изчезна. Така и не разбрахме къде отидоха. Те просто се стопиха в униформите си. Имаше униформи на улицата. Не, хората ги нямаше. Колите им там с ключовете на таблата и униформата на земята. До в 6:30 изпратихме последния ученик вкъщи и заключихме всичко. Събрахме всички документи в кашони. Целият град беше супер задръстен. Никой не можеше да мине на никъде. Беше някакъв тотален хаос. Тотален хаос. От училище двама колеги дойдоха вкъщи, за да ни пазят. Отказва да приеме, че трябва да си тръгне, но близките ѝ убеждават, че няма време за губене. Всички от това ме предупреждаваха и ми казваха, талибаните не са страшни, ако дойдат. Проблема е този период на безправителственост. Защото тогава всеки си прави каквото си иска. Влизат и в къщата, ограбва и други по-лоши неща. Следва първият опит за бягство. Съпругът е пакистанец. Решават да търсят подслон в неговата страна. От пакистанското посолство му казаха, че на следващия ден ще има полет. И
той сложи името си в манифеста, опитваше се да сложи моето име в манифеста. Те непрекъсно му отказваха, защото не съм пакистански гражданин. И всъщност ние тръгнахме към летището с идеята, че ако мен не ме качат на полета, той ще си размени мястото с мене. Смисъл, ще ме качи мен, пък той ще остане. И тръгнахме към летището. Аз бях с абая, черно на метало, което е до земята. То даже е направено нарочно много дълго, така че се влачи по земята. Който не е носил абая, не знае колко трудно се ходи с нея. Черен шал на главата, който също е част от абаята, с маска за коронавирус и слънчеви очила, за да не ми се вижда изобщо кожата колко ми е бяла. Освен всичко друго, аз винаги съм имала акрилик на ног. Си, и те са много дълги, винаги са били много дълги и цветни. Когато тръгвахме към летището, аз ги изгризах си акрила, който между другото малко преди това бях сложила нов сет. Беше доста болезнено, ако трябва да съм честна, защото те са много силно лепило ги залепят. Но така да изгризах си ногтите, защото това също много ме издаваше. Живеят на 2 км от летището, но дори не успяват да стигнат до него. Кръговото беше препълнено с хора. Опитваха се да се катерат по оградата, стрелят се един друг, защото в борба за място по-близо до оградата. Ние през цялото време гледахме и си казахме, това няма държавна администрация, няма кой да ти провери бординг паса, няма служители на правителството, няма никой. Как се влиза в това летище, при условие, че никой не е там? Следва опит номер 2. Бягство с кола през сухопътната граница с Пакистан. Тогава Ева търси контакт на българското посолство в Исламабад. Оттам получава категоричен отговор, че тръгнали натам, не е ясно дали въобще ще стигне крайната си цел. Граничните пунктове са в ръцете на талибаните. Научава, че и България организира евакуация. И то след няколко час. Решават да опитат така. За трети път. Ние се обадихме на собственика на компанията, в която работехме, им казахме, трябва ни сигурна кола. Отиваме към летището за евакуационен полет и той каза, няма проблем, ще ви изпратя най-сигурния ми шофьор. Само не се притеснявайте, защото е облечен като талибани. Но всичко се случва супер тихо, защото никой не трябва да ни чуе, че говорим на английски в колата. Около нас има изстрели от всякъде. От всякъде. И не знаеш, те стрелят във въздуха ли, защото се радват, стрелят се един друг ли, защото имат някакви семейни връжди. Колата в един момент спря. Нашия приятел излезе и каза, стойте тук, аз трябва да проверя дали може да минем напред. Върна се и каза, няма, това е, от тук сме пеша. Пълна тъмница, започнахме да вървим напред. Стигнахме първия пешеходен чекпоинт на талибаните. Това беше първия момент, в който съм се срещала първо отблизо, лице в лице с тях, отблизо с тази животинска жестокост, която не им показа никой за нищо. Затичаха се към нас, започнаха да крещят. Аз замръзнах. Аз просто застанах на едно място, погледнах и гледах надолу през цялото време. И си казвах само, това е края на света. Този нашия приятел всъщност се опита да говори с тях и те го дръпнаха назад и започнаха да го бият. Ама много да го бият. И той единственото, което ни каза, беше буру, което означава гол. Нали, върви, върви. Ние продължихме напред. С всеки следващ пропускателен пункт става все по-лошо, а те са много, и то само през 100 метра. Крайната цел е Абигейт, мястото, където преди дни атентат убива десетки. Удрят с каквото се сетят. Свалят си шала, в края на шала правят едно вързопче, в което слагат камъни. От улицата събират камъни и след това този шал е така го въртят и те удрят с камъните, които са в края. Това доста боли. Ние изядохме няколко такива удара. И през цялото време крещят биши, биши, биши. Биши означава сядай, седни. Съпруга ми казва,
не дей да сядаш напълно, защото зад нас са всички хора. И аз ако седна, в момента в който те кажат тръгваме, те ще се изправят много по-бързо от мене. И всъщност тази тълпа ще ме стъпче. Моя мъж се опитва да им каже, тя е болна, защото не знае сега думата за дебела е, не може да седне. Тях изобщо не ги интересува. Те го удрят с дръжката на калашника и удариха го няколко пъти и в този момент, понеже аз все още не бях седнала, той ми опря калашников тук. Беше много горещ, защото те стреляха през цялото време във въздуха и ми каза биш. И аз в този момент седнах. И точно в момента, в който примката се затяга, а спасение не дебне от никъде, животът от картичка отново напомня за себе си. В лицето на Париса. След като седнах, аз цялата треперех и изведнъж ме хвана някой за ръката и ми на прекрасен английски ми каза, всичко ще е наред, ще се оправим, не се притеснявай. И аз се обърнах и видях, че това е едно младо момиче. Също цялата в абая облечена. И тя трепереше като лист. Тя, не знам, ох. Не знам откъде я намери тази мощ, за да се изправи и да почне да говори с талибаните. Лице в лице, в смисъл, те бяха и така. Тя и талибанин с калашни. И тя спори с тях и супер ожесточено им обяснява. Тя има паспорт, тя името ѝ е в списъка, трябва да я пуснете. И в един момент ме хваща за ръката и тръгва на втория пешеходен чекпоинт. Същата история, отново лазихме напред, докато стигнем до най-отпред, през някаква много гъста тълпа. Отново бой, биши, крясъци, стрелба. Продължават напред, вече без багаж. Губят компютър, дрехи, бижута, остават само с един паспорт, нейния. Разбира, че са стигнали, когато поглежда нагоре и вижда, че уличните лампи отново светят. Видяхме в далечината ни натовски войници и беше като слънцето. Стигнахме, обаче трябва да стигнем до тях. Те са зад едни бетонни стени, такива, които са до коляното някъде и много бодлива тел. Много бодлива тел. И пред тях има тълпа от хора, които всичките си развяват паспортите. Няма яснота кой трябва да е на кой полет. Няма нищо. Моя спрок успя по някакъв начин с много, много силно крещене да привлече вниманието на един от войниците и да му каже «She's European, she's European». И той каза «Дайте паспорта». Аз бях на може би 2 метра от войниците, но не можех да мръдна с сантиметър. И през цялото време усещах как ребрата ми се свиват и това момиче Париса. Тя през цялото време ми стискаше ръката и ми казваше «Спокойно, спокойно, всичко ще е наред, вдигни си главата нагоре и дишай». А аз усещах, ето така седяща, как ребрата ми от хората просто се притискат и не мога да си поема въздух. Дадох по някакъв начин паспорта на спруга ми и той се опита да го даде на войниците пред него. В момента, в който те видяха паспорт, който е с друг цвят, защото там вече имаше светлина, имаше лампи, те се опитват да го вземат от ръцете му. Той стиска паспорта, даде го на войника и войника каза да ела. В момент, в който разбраха, че ме пускат да идвам, те започнаха да ме дърпат от всякъде, да ми бутат бебета в ръцете, да ме дърпат за косата, да ми се хващат за краката. Земи ме с тебе, земи ме с тебе, а аз не мога да мръдна изобщо. Мъжа ми ме дърпа,
те ме дърпат назад. В един момент той успя някакси да пробие тълпата и да ме, и ме бутна върху, върху бодливата тел, защото това беше единственият начин. И той през цялото време ми казваше step on it, нали, стъпи върху нея, за да не се закачиш. Ама аз съм с нали, тази безумно дълга абая, която не забравяйте, пак казваме, много, много дълга, и тя се влачи. И панталон, и всичко се закачи за бодливата тел. Всичко. Аз цялата се умотах. Войници двама се опитват да ме откачат. Целите ми дрехи са срязани, краката ми са нарязани от бодливата тел също. И аз прескочих. Тогава войниците я питат, кой е с теб? А тя отговаря, съпругът ми и Париса. Единственото, което ми мина през главата, беше, аз не я познавам, никога не съм я виждала през живота си, но аз нямаше да съм тук, ако не беше тя. От няколко дни е в лагер в Дох. С десетки хиляди чужденци и афганистанци, на които Америка е предложила подслон заради помощта, която някога са оказвали на нейните военни дипломати. Когато кажеш семейство в Афганистан, обикновено говориш за 40 души. И тези 40 плюс, повечето от тях, да не говорим всички, са неграмотни. Жените никога не са работили. Съвсем малко са излизали от вкъщи даже. В голяма част от случаите те са женени за първите си братовчеди, което също не е окей в западните култури. И изобщо неща, които ги правят неинтегрируеми до голяма степен. Защото това момче, примерно едното момче, което е работило като преводач, то е ясен. Той ще се интегрира лесно. Но всичките 40, които носи със себе си, те са много трудни. А в същото време в Кабул продължава да има заключени и залостени много хора, които трябва да излязат. Трябва да излязат, а не могат. Посолството ни и помага. Тя вече е на сигурно място. Но споменът за живота в онзи така несъвършен, но неин свят не й дава мира. Знае, че за хората около нея съдбата е отредила само частично спасение. Аз все още се надявам, че цялата ситуация там ще се успокои след евакуацията. Аз все още се надявам, че те ще успеят да сложат всичко вред и наистина ще... Наистина ще следват платформата, която казват пред международното общество, но не съм сигурна, че ще успеят. Ако го направят, аз ще се върна веднага. Няма да се замисля, много искам да се върна там. Много. Въпреки, че масата от хората, с които работех, вече не са там. Много от тях избягаха. Всеки тръгна както може да бяга. Което е толкова жалко, защото абсолютно се сипва цялата държава. Те затова излязох вчера с този призив към американците да не им изнасят лекарите и инженерите, защото им трябва. Си казвам, половината ви лекари и инженери са жени, вие им казахте онзи ден да си стоят вкъщи. Как искате да останат? Няма как. И в същото време хващаме яд, че това са някакви хора, които в Афганистан са имали лекарска практика, били са на много високо ниво и сега ще отидат в Щатите, където никога няма да им признаят дипломата и ще бъдат охрана на паркинг. Това също ме смазна. Що да заслужават повече? Всъщност това са прекрасни хора. А как виждаш бъдещето на твоите ученици, особено на момичетата сред тях? Някои са тук с мене в базата. Този ден едно от тях ме пита дали училището ще почва и ако почва, дали ще е онлайн. Защото тя тук има Wi-Fi и може да
да се свържа и да си е в часовете. От няколко дни насам картичката на живота ѝ е бяла. Да, тя е жива, но цветовете на дните ѝ са изгубени. Вероятно задълго. В такива моменти човек спира да вярва, че светът може да е едно по-образовано, умно и справедливо място. Лошото е, че спира да вярва за пореден път. Обещахме на Ева да благодарим от нейно име на властите, които са й подали ръка, и на българския консул в Катар за грижата в тези трудни за семейството и времена. А ние продължаваме.